Здравейте и добре дошли в новото видео. В момента се намираме до един парк, близо до Боянския водопад. Решихме да излезем на разходка. Днес е събота, прекрасно време. Прибрахме се, вече сме в София почти за постоянно, защото тази седмица отново ще пътуваме до Бургас, тъй като моят брат има рожден ден. Идната седмица, да. Защото е събота, да. Брат ми има рожден ден и искаме да отидем да празнуваме заедно. Та днес решихме да излезем да се разходим, защото, както казах, времето е доста хубаво, но тук горе си се усеща малко по-хладно, затова съм с худи. Сега отиваме да хапнем. Аз съм приготвила храна на Ради, но тук ще седем на едно заведение. Може да си вземем нещо, ако има като супичка, защото много обичам на такива места да хапам нещо подобно. Сега ще видим. Аз си взех пилешка супичка, Ради супа от коприва. Като деца много хапахме такава супичка. Аз много обичам супа от коприва, само че тази е по-малко коприва, отколкото вода. Да. И олио предполагам. И няма сиренце. Със сиренце е много хубаво. Трябва да има сиренце как. Също така, аз си взех две кюфтета, защото те бяха готови, иначе трябваше много време да чакам за наденички, пържоли и така нататък. На Ради му приготвих пилешко, салатка и ориз с булгурче. Ориз, булгур, много добра. Много добра комбинация. Чакай! Ме подскачам така. Чакай! Сега искам да ви дам малко апдейт по темата от последното ми видео за моето здравословно състояние. Тези от вас, които са го гледали, знаят, че всъщност там споделям за това, че това лято беше малко по-нетипично, по-различно за нас, защото боледувахме. Ради през юли месец, аз през август месец. Редуваме се. Да, редуваме се. Слава Богу, че поне сме на различни периоди, че единия да гледа другия, докато единия да, е болен. Да, че ако и двамата сме зле едно време, тогава да. Няма да е приятно. Няма да е приятно. То в никой случай не е приятно, да е обаче пък и двамата сме зле наистина. Едновременно е кофти. Не може да се грижим един за друг. Да, точно така. Mm-hmm. Като сме си взели по един протеинов шейк с вкус на шоколад на Jim Beam, който е доста вкусен. И искам да ви благодарим, че използвате нашият семейен код Кузманови5. Когато пазарувате от Jim Beam, може да посетите уебсайта им, има долу в описанието и да разгледате целият им асортимент. Благодарим всички за подкрепата, защото, да, както може би знаете, по този начин подкрепяте в това, което правим. Не само и в нейния канал, но и в семейния, и в моя цялостно. Защото е Кузманови5. Абсолютно, да. Така че, наистина, оценяваме го. Благодарим на всеки един, който използва кода. А тези от вас, които са гледали последният ми влог, всъщност знаят за това, че преминах през тежък период в началото на август месец, разболях се, имах страшна болка в гърлото, вдигнах температура и просто пих антибиотик по-дълго време. И то не е само един. Един антибиотик. Да. След това втори антибиотик за още по-дълго време, защото първи антибиотик нищо не стана. Впоследствие втория нищо не стана. И всъщност дълго време се чудихме какво е това и решихме да предприемем по-сериозни мерки, за да разберем. Защото, както ви споделих, имам подути лимфни възли на шията, които все още не спадат. И това не е окей, защото все пак аз съм здрава, нямам болки в гърлото вече, нямам нито кашля, нито температура, нищо. Просто шийните ми лимфни възли остават подути. И това, което направихме е, че пуснахме кръвни изследвания първо в Бургас, за да видим какво се случва, пълна кръвна картина. Там всъщност излезе, че имам възпалителен процес. Завишен възпалителен процес, след което решихме да отидем на хематолог тук в частна болница в София, който хематолог поиска да направим други кръвни изследвания, за да може да се видят обаче други неща, не е пълна кръвна картина. И в рамките на 3 дена трябваше да правиш два пъти кръвни изследвания, да, а това е любимото нещо. Аз споделих един пост в Инстаграм, сега ще ви излезе на екрана. Тези от вас, които ме следват там, са го видяли, са го прочели, предполагам.
и това беше така апдейт, взимане на кръв и бих казала, че вече започнах да преодолявам фобията си. Разревах се втория път така по-стабилно. Да, между другото, честно да ви кажа, не съм виждал човек до сега, допреди да срещна Ива и всъщност да ни се наложи двамата да отидем заедно да ѝ правят, да ѝ взимат кръв. Защото тя наистина има страшна фобия от взимането на кръв. С игла просто не бях виждал такъв човек. Първият път, когато отидох с нея, което беше началото на тази година, ако не се лъжа, да, останах отвън. В смисъл, не ме вкараха в кабинета заради ситуацията с вируса и само по едно време жената излезе и каза, ще трябва да влезете, защото жена ви припадна. И аз съм някакъв, да. Как така припадна. И влизам и я гледам цялата пребледняла, в безсъзнание, лежи на леглото и останах супер втрещен, защото такова нещо не бях виждал. А това е нещо типично? Защото за мен е нещо малко да ми вземат кръв, в смисъл все тая ми, на мен и пука. И тогава разбрах всъщност, че наистина тя има доста сериозен проблем с това, така че наистина за нея в рамките на 3 дена да ѝ вземат два пъти кръв си е наистина геройство. И втория път, когато разбра в София, нали, кога хематолога каза, че трябва да ти вземат кръв, пак го преживя доста тежко, защото си каза, трябва ми взимат пак кръв, ония ден ми взех, сега пак ли, и почна да реве и да се тръжка. Не съм се тръжкала. Почти се тръжка. Аз обаче... Но се справи, да, не припадна. И искам да ти благодаря, защото ти ми държеше ръчичката и през цялото време ми помагаше, въпреки че първи път се подиграваше. Се викаш, бебче, спри, писал какво толкова. Но ми стана много мило, когато баща ми, когато тръгвахме към София, каза, сега вече ти ще я гледаш и ще й помагаш, защото той цял живот той ме е водил, нали, да ми взимат кръв и той знае какво се случва, знае, че имам тази фобия и винаги така, нали, ми е помагал да го преживявам, за което също много благодаря, както и на мама. Но сега е твой ред, защото ти вече си ми мъж и ще трябва да ме търпиш в това проблем, отношение. Нямам проблем, ще избиеме този страх. Вече си доста по-напред с материала, така че да. Мисля, че много скоро ще го преодолееш. Както и за всеки друг страх, просто трябва практика, така че още малко ти взимат кръв тук в едините месеци. Ще се оправиш, няма страшно. Даже ако трябва нарочно ще ходим така да ти взимат кръв. О, стига бе! Да се справи с така. Взимаме изследванията тук в София. Като общо взето я изследваха за много различни неща с тия кръвни изследвания, които и направиха, над 10 различни неща, като почнаме от това дали има антитела, до ХИВ, до други разни болести, инфекции. Ще се разбере от какво всъщност идва проблема. Оказа в крайна сметка, че има антитела, т.е. потвърждаваме с това, че сме изкарали, казвам сме, защото заедно общо взето изкарахме COVID миналата година, към края на миналата година, явно са останали антитела от тогава, което е и добре между другото, защото това е един вид, както след това хематолога се изрази, това е натурална ваксина, което е супер за нас. И така, но също така излезе и... Само да кажа, че хематолога препоръча да направи ехография на корем и също така и един бърз COVID тест, за да може и това да отпадне. Естествено, COVID тестът излезе отрицателен и при ехографията на корем всичко беше наред, защото той просто така опипа, искаше да провери дали има и други подути места. Да, за тези, които не знаете, ехография на корем се прави тогава, когато евентуално се очаква да има увеличен черен дроб, други такива вътрешни органи в тази област. Слава Богу, тя няма нито един увеличен всичко орган, наред. Което е супер. Защото това, което се установи в последствие, след като излязоха резултатите на кръвните изследвания, е, че тя е изкарала и все още до някъде кара инфекциозна мононуклеоза. Как се казваше този вирус? Защото инфекциозна мононуклеоза спара към Епштайн Бар вирус. Да, не сме много нати с медицинските термини, вируси и инфекции, но да, общо взето инфекциозна мононуклеоза. Което да ви кажа, че аз имам опит с тази инфекция. Това е сериозно нещо. При мен, когато бях на 14, просто го изкарах много зле. Бях в доста лошо здравословно състояние. Аз дори съм говорил в мои стари клипове за това нещо. Тогава беше един преломен момент в живота ми, в който аз всъщност премислих много от нещата, които правих преди това. Реших, че искам да се занимавам с определени неща, които са ме довели до днешната позиция. Така че си беше за мен нещо много сериозно
един много така ключов един много ключов период в живота ми и знам за какво стана въпрос и да ви кажа, тя го изкарала сравнително леко. Съжаляваме и децата тук ни преценяват и малко ме изнервят, но... И да ги на това видео. Еми, много са несъобразителни някакви деца. Да, общо взето. После ще ви кажем, че записваме сега. Докъде бях стигнал? Бях стигнал от там, че аз го изкарах този вирус преди години, когато бях по-малки. Знам, че по принцип при някои хора може да протече много тежко и много се радвам, че при нея всъщност протече толкова леко и че няма увеличение на черен дроб и на други органи, защото при мен имаше доста сериозно увеличение на черен дроб, на слезка и беше много кофти, защото лекарите при мен не успяваха да открият какво ми е в продължение на почти 2 месеца и ме бяха наблъскали с нови видове антибиотици, което между другото беше почнало да случва и с тебе, защото ти пи 2 антибиотика, които беше безсмислено да пиеш в случая. Хубаво, че не продължихме с антибиотиците, защото ще стане със сигурност зле. Еми не, виж сега, то личният лекар като първо ме прегледа, той нали напипа и вика, да, сливиците са подути. И мен така ме пипаха 10 различни лекари и хореха на уши, нос и гърло, после при някой друг лекар, после при някой друг и всеки казва различно и ти предписва антибиотик. Интересното, че при тази инфекция, че тя се лекува по много нестандартен начин за другите вируси. Аз доколкото разбрах от моя опит, тя въобще не се лекува с антибиотици. Ами дай, на мен сега не ми е предписан. Ти списали само изопринозин и мултивитамини, което бих казал, че е нищо, никакви антибиотици. Да, вижте, сега аз наистина съм много благодарна за това, че го изкарвам, съм го изкарвала много леко, защото той и други хора са го изкарвали наистина доста по-тежко и с различни симптоми, с подути органи и така нататък. Но все пак не е за подценяване и аз предпочитам да слушам това, което все пак това медицинско лице ми е казал, за да не се влошават нещата. Сега тук вече идват... Защо ме остави тука? Еми това е аз всичко да е взето ръцете. Еми добре да е, но не се върнете, аз мога да разбутвам клоните сега с ръката. Защо ми няма там, той човек няма там. Не знам. А там ме потрика? Не знам. Добре, и моля те продължим. И идва една част от видеото, която е по-интересна може би. И това е, че сега покрай лечението, което е 20 дни, или така да кажем един месец, аз няма да тренирам с тежести, защото по принцип хематологът каза, че това, което казва на пациентите си в тези ситуации е 3 месеца да не тренират тежко, с тежести, нали, изобщо да не тренират. Но в случая, нали, при мен, преди факта, че е по-леко. Не, че нямаш увеличение на черен дроб. Аз мога да тренирам, просто каза по-леко, но ние преценихме, че наистина изобщо да не тренирам с тежести в рамките на периода, който взимам лекарствата предписани. Няма да спра да тренирам изцяло, т.е. нищо да не правя сега да се залежавам естествено, но най-вече ще увелича движението, както всъщност и лекаря ми предписа, и ще правя такива тренировки, които са bodyweight, т.е. със собственото тегло, които имам и в моя канал качени. Интензитет трябва да е много лек, защото проблема с тренировките и по-конкретно с тренировките с тежести в една такава ситуация е, че самите тренировки, те са вид стрес за тялото, който предизвиква възпаление в нашите тела, с което, нали, съответно телата ни трябва да се справят. Тоест, това е още едно възпаление, с което тялото на Ива ще трябва да се справи, ако тя тренира с тежести и то доста сериозно, както принцип на ПВС се опитва се да прогресира. И по този начин ще затрудни много възстановяването от това, което случва в момента в тялото и с тази инфекция. И по този начин тялото най-вероятно няма да може да се пребори с тази инфекция скоро и дори може да се влоши. Да. Затова не е добра идея да се тренира, да се предизвиква още един вид възпаление в тялото, защото дори да не се влоши, просто да го протакваме това нещо, няма смисъл. По-добре наистина се послуша медицинското лице в такъв случай и един месец да не тренираш с тежести не е нещо фатално, отколкото да си правиш каквото си знаеш, да стане по-зле и накрая да ти каже, нали, сега една година няма да тренираш, защото си много зле и се е влошил. Така че аз съм от хората, които предпочитат да послушат. Утре става една седмица от последната ми тренировка с тежести и тренирахме в хотела във Варна, в който бяхме отседнали, в Златни пясъци, и си спомням, че тренирах леко,
Обаче на края на тренировката се запъхтях и усетих как ето тази страна лимфния ми възел се поду още повече. Тоест, какъв е извода? Не е окей в момента да тренирам с тежести. Защото всяко такова по-голямо натоварване действа зле на тялото ми и се влошава. Така че ще изчакам, ще бъда по-спокойна и така. Ще оправиш бързо, няма страшно. Ще бъде един период, в който ще имам време да се фокусирам върху малко по-различни неща, защото, както знаете, все пак фитнеса, който е 4-5 пъти в седмицата, по 2 часа на тренировка, нали, общо с отиване и връщане, това ти е едно време, което сега мога да го инвестирам в нещо друго. Благодаря ви за гледането на това видео, ако сте стигнали до тук. Просто исках да ви споделя какво предстои за мен в личен план и какво се случва с здравословното ми състояние. Ще ви държа в течение, както казах, може да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Също така линк ще има към останалите социални мрежи, като Instagram, нашият семейен YouTube канал и личния канал на Радостин Кузманов, към които отново може да се абонирате и да ни последвате. Благодаря ви за гледането и до скоро!